Отроти има, отречи се. Или ако не щеш, любовна клетва дай ми и аз не ще съм вече Капулети. Раха вече нямам време. Сбихме се. Той ме наби. Вне топката, няма нарушение. Ние си решаваме кога ще ни стече времето, бе, Бартол. Пастърва искам. Праведен е Господа във всичките си пътища и благодатен във всички свои дела. Какво прави този турчин тук? Пречи ми. Що? Лоши хора са турците. Виждал ли си го? Не съм го виждал днес. Не. Пастърва! Истинска пастърва, дядо Руси! Кога чакате? Много отдавна чакам. Две хиляди години ние се кланяме на неговите сълзи, а бършем очите на децата си с мръсни длани. Който иска, нека да търпи и да вярва. Аз обаче повече не мога. Искам да се кача там горе и да го заплюя.